Грандиозният проект от преди демокрацията реши съдбата на архитектурния ансамбъл. Планираше се тук да има нещо подобно на днешните молове. Само че без подземни паркинги, защото сградата стъпва върху археологически находки. Трябваше да е нещо като ЦУМ, но времето му отмина заедно с соцреализма. После остана Дупка, ръководена от Общинско търговско дружество, а днес общината и придобилият дялове частник се съдят, може би за място под слънцето. Затова пък Варна има нов символ. Как ще го наречете, вече е без значение.